Сега е свобода ти реве. Що? Работи. Той е празник за нас, е голям празник, ама детето не си е. А тя там къде? В Панско ли? В Панско. Ние ще ходиме на Разлог. Четвъртък. Това е съвсем близо. Да. То е сигурно на 10-15 километра. Аз мисля, че е по-малко. Може и да е по-малко. Това е нахно на Геле Банско. Аз не мога като майка. Много си добра. Аз мислех, че ич няма да може, ама тя си се справи, две банички направи. Виж, супер. Може да ти пръсне брашно натам да те. Няма се. За мен, че си направи. Аз си викам, не се притеснявай. Колко е дебела толкова да имаме за адет. За това е адет при нас. Да. А вие в една таба слагате и от тиква. Мен ти сложихме... Да, нали, от тиква вътре и от това видях. Типа на колко место да месиме, не може. Да. Тръгни го маме това, че се дори на нас. Има тортините. Изпуснахме това. Забрави ли какво? Не го бъдеш, ама малко се замеря. Много ли стече? Малко. На моето мишле. Заповядай, това за тебе. И так да се тешира. Друго, това и... Па вино има. Ние пиеме чай и всичко. Не, за нова година. Но сега не е нова година. За Коледа не съм варила ни сливи. Виж сега. Сърни съм убила, варят се, ама... Я съм убила. Нали ти казах? Ти ли? Я. Тя? Всичко е тя. Нека да помогнем, нещо покажем и така. От кога си тук? Малко си да отиш по Наташа. че да помислим. Вчера беше тук, вчера ме капа, чисти, прозорци ми избриса, пердета пра. Извинявам се. Браво. Ела тук седняща за стана. Аз помагам. Сега, че Ние, че ти брашнем там краката. На мен не ми пречи. Тя има право, че се спера. Да. И какво? Ако не те пречем аз тук, Седете спокойно. Само да не те цапа. аз на мен не ми пречи, защото съм с работни дрехи. Я ми кажи какво направи с изложбата, да имаше ли посетители, купи ли нещо някой? Знаеш ли коя беше звездата на изложба? Празненството. Магазинерката от другата махара. Тя ми изпрати. Тая е много гримираната, пълната. Та, знаеш ли коя? Тая е зоба на светлината щерка. На коя? Поне ден Светащо идва. Поне ден ще идва тая Демек тая е на мъжа и сестра? Да. Аз не съм знала никога, че тая от Тавалича. Олеле, Боже, що и да ме Той не може да умре днес. Кой? Че спим с него. Това се... Представяш ли си? Аз не разбрах. 20 години как съм се развела и вместо да кажем, че спиме с Дани до вечера тук, викам, че спиме с Соня. И сега с бившия ми. И сега па... Кой каза това? Аз? Тя? Без да искам, така си говорим. Сега вместо да речеш и поча на она Таваличева. На кой ти каза? На кой го каза? Тук бе, говорим си, тук и не... С кой? С бившия ми. За Той бившия. беше тук? Абе, не беше, просто си така... С нас си говоря, ама споменава без неговото да име. искам, не споменавам името. Дани беше тук. Не, Дора, има ли звук тук? Да, това всичко там. И Буба ще чуе. Нищо. Леле.
На какво ли е това? Нищо. Ай, стига. Дани да знае, че нищо не е... Па той знае, че... Не, че нищо не е гарантирано. Да знае, че трябва да работи. Стига го е Наташа. Чай, По въпроса. Не, трябва да работи, за да се има. Това не е... Точно. Да. Ето те сега вече, че те изцапам с това. Браво. Виж, че си мисли. Майченко, бе. Наследство. Така каза Дрор. От майка до дъщеря. Само моята майка не знае как да мести. И аз не знам. Ти не си вземала, ти че на... Ти си много така уфатна Че и... точиш, ако вземеш някой ден Да уча. да се научи. Що се не Да, се стига, научи? да, Ние да не стига. сме се учили, айде стига, пръскай там и прибирай. Виж това па да ни избори там. Той нали не работи или работи? Кое? Там, печката. Включена, включена. Ела лазе седни, аз не. стоим. Само да отвориш цел. Краса. Така. Това е лук, бе. Да. Аз за тебе ти тиква, нали не искаш. Имаш ли си тиква, Еди? Да. Да ти дам една цигулка. Аз имам от моята градина. Не мой да немаш. Имам. Ще я печем така. Ще я режа така и ще Да, я да, печем. на парчета. Да. Да. Това се мокри. Мокри си станото так. Тури ли си ключилката там, вече се мокри? Но ти нали цялото правиш? Да. Кой какво си може? Това е за това, че тя не може, не? Не може. цялото. Така си. Да, тя Иска. така е свикнала. Малко Нали? стана празна, Наташа. Нямам повече. Я до мраз ще дойде там. Теголан дойде други подаръци. Да се не подарък. Да. Ти да, значи после да види това буба. бубето. Да. На, тук ми го Айде, може да